Айде! Това е поздрав за Симеон Джанбаза. Най-силната музика в Кюстендил. Още от малък с музика живее, ритъма в душата му винаги пее. Баща му държеше най-силните колони, цял град помни старите купони. От него научи как се вдига настроение, как се пали всяко силно заведение. Сега Симеон продължава това с най-яката музика в града. Като пусне, земята трепери, басът удря, никой не седи, не гледа. Цяла вечер хората играят, щом Джанбаза музика докара до края. Симеон Джанбаза, оле! Най-силната музика, оле! Кюстендил гърми до сутринта. Всички пеят с него сега. От баща на син върви това, музиката живее в тяхната кръвта. Където е Симеон, Става купон, цяла нощ вдига града като шампион. Айде! усилете колоните сега, Кюстендил, да чуе силната вълна. Симеон Джанбаза, оле! Най-силният музикант, Оле! Кюстендил гърми до сутринта. всички пеят с него сега. Яша, Яша, нека знаят всеки и чак, че от малък е бил музикален